Още едно упражнение от рубриката Бъдете здрави. Отново ще работим за гръбнака и за кръста. Едно съвсем лекичко усукване трябва да направим, но тук участва, освен кръста, целият гръбнак, участва и главата. Защото тук е краят на нашия гръбначен стълб. Всичко това ще го усучим в едната страна 2 пъти, после в другата страна 2 пъти. Бавно, меко усукване, без бързина изобщо. Така, може да си вземете ето такава пръчица, можете и без пръчица, ако искате. Завъртате, стигате до някакъв свой предел на кръста и главата също отива. 2 пъти в едната посока. Завъртате, 2 пъти в другата. И пак. Хоп, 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 хоп. Усуквайте хубаво главата да погледне отзад, за да може целият гръбнак да се усучи в случая и да се освободят блокажите там, където е необходимо. Ето сега ще застана и на гръб, за да го видите как когато се обърна, ще погледна към вас. Поглеждам към вас. Поглеждам към вас. Прекрасно упражнение, с което ще освободиме блокажите в гръбначето, в кръста, във врата. Ето по този начин. Работете на мишата за здравето си!